Днес пуснах два клипа, един мой, един с комшията и всички казват, не всички, ама доста хора казват, беге снимай инчето, да и честитите на имчето. Не знам комшията къде се запилял, но аз действително ще изненадам, както никой друг път сега. Направо влизам и снимам. Да видим как ще отреагира. Тук виждам някакво сърчице. Има клиент, леко ще го зачакам така. Да се подмести и ще започнем да я снимам. Така. Подготвила се как трябва. Ето салатите тук, значи ще има много работа. Изненада! Аде, сега не можа нито прическа да оправиш, нито нищо. Чакай да покажем първо скарата. Чакай. Вижте сега. Скарата работи с пълен капацитет. Всичко е точно. Така. Сега ми обърни леко впечатление. Да. Два клипа пуснах сутринта и всичките пишат, беги снимай инчето. Ето инчето на работа, за да няма празник. Така ли? Да. Първо да ти кажа, да си жива и здрава и дълги години да можеш да обслужваш с кетеринга село Ячимово. Граждани и селени. А тенджер да снима ли? Не съм, дай да видим какво има. Мале. Добре. Предполагам, че от сутринта имаш и нещо, цветя донесеха ли? Слаба работа е там. Какво е слаба работа? Я да видим. Не е задоволително, ама чакаме още. Чакаш още. Ама това нещо съпроводено ли всичкото с целувки? Не. Айде сега, айде. Не. Даже половината са от жени. Айде от жени сега. От жени са, да. Като гледам как имаш някакъв белег на врата, това апано, не е целувано. Айде сега. Няма време за такива. Айде, не бъди толкова скромна. Няма време сега. Обаче действително имаш много работа, а аз те занимавам. Нищо, радвам се, че се отби. Но все пак усмихни се сега на камерата един път. Така, покажи малко част от деколтето, защото ще ме бият мъжката такова. На една страна, нали? Прикрила съм, че има и стари хора. Добре. Ай, пожелавам ти приятно прекарване на празника. Благодаря. До вечера, разбира се. Не празнувам. Че го празнуваш ти, не сега. Такава красива жена тук да не празнува 8 март и са до вечер. Добре, всичко. Айде.